И така този поздрав звучи специјално за Адријан с најголямото срце, за неговата прекрасна сапруга Натали и неговите 3 прекрасни деца Алекс, Барби и Ванеса. За него чувам да говорите, Адријан е тарикат, но забравяте. Всичко е постигнал, сам се е издигнал до врха и му завиждате. Жена му Натали е до него винаги, децата му са умни и добри. Адријан испанеца ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Той обича си живота, добре се чувства всеки ден. На приятелите стари пожелава добър ден. Пари си има, коли си има, от нищо няма нужда в този свят. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. За него чувам да говорите, Адријан е тарикат, но забравяте. Всичко е постигнал, сам се е издигнал до върха и му завиждате. Жена му Натали е до него винаги, децата му са умни и добри. Адријан испанеца ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Той обича си живота, добре се чувства всеки ден. На приятелите стари пожелава добър ден. Пари си има, коли си има, от нищо няма нужда в този свят. Има жена, къща, палат и най-красивите деца.